маменце! Мама сега тук е в един много хубав парк и си мисли колко хубаво ще бъде Криси да го види. Виж само тук къде плува една костенурка голяма. Там е мама костенурка. Виждаш ли къде е мама костенурка? И има едно малко костенурче някъде навътре. Там плува малкото костенурче. И мама костенурка, и малкото костенурче. И мама намери една градинка с 4-листни детелинки. Виж, тук. Ако беше сега Криси тук, щеше да погледне и тук вътре има детелинки. И мама намери една 4-листна детелинка за Криси. Виж колко има. 1, 2, 3, 4. И ще имаме много късмет. Мама ще ти я запази, ще ти я подари, като се приберем във Франция. И ще имаш твоята 4-листна детелинка. Но толкова дълго я търсихме и чак сега мама я намери за теб. Мама много те обича. Виж, тук има едни палмички също. Тук. Това е един парк в Беверли Хилс. И Криси, някой ден мама ще доведе и ще го видиш с мен. Много е хубаво тук. Има един хубав фонтан. И ето го малкото костенурче там плува. И малкото костенурче, и мама костенурка. И твоята мама много те обича. Дръж целувки. Една. Много те обича, много. Чао. Чао, чао.